Сега ще демонстрирам интерактивният ни инструмент за управление за планиране и управление на производството. Нарича се TechnoClass Navigator. Създал съм за нуждите на днешната демонстрация един съвсем лек пример, за да може да усетите предимствата по по-лесен начин на този инструмент. Плана за производство се визуализира в графичен интерфейс с кутийки, като всяка кутийка има своето значение. Това е визуализацията на клиентска поръчка. В синьо-зелено е самата клиентска поръчка, след това в оранжево е реда от поръчката. Той може да бъде един, може да бъде няколко с различни компоненти и изделия. След което в светло-синьо са плановите ордери за производство, т.е. са компонентите, които предприятието трябва да произведе. И в лилаво са материалите, необходими за производството на производимите компоненти, които трябва да бъдат доставени. Интерактивната схема на плана за производство може да бъде мащабирана. Може да се променя хоризонтално или вертикално, да бъде визуализирана. Може да се променя режима на разглеждане с стандартен или с разширен, в който се дава по-пълна информация за плановите ордери за производство, за материалите за доставка. Може да бъде плана за производство групиран по дни, т.е. във всеки един ден се дава плана за производство, кой компонент в кой ден да се произведе, така че в момента е на база планиране, MRP планиране, без отчитане на производствения ресурс, т.е. стремим се да изпълним поръчката към датата и на сдаване на клиента. Т.е. датата на поръчка е към 8.8.2020 година, т.е. производството на предните компоненти е на 6 и съответно на 7.8.2020 година. Тук всеки един от плановите ордери за производство може да бъде преместван. Като това местене на графиката тук премества, виждате, и датите на самия планов ордер. Съответно се отразява и върху датите на плановия ордер в софтуера, в базата данни. Тоест от тук ръководителя на производство може да управлява събитията, като променя срока на производство на плановите ордери, може да се променя и цеха изпълнител. Какво, разбира се, като един иновативен инструмент, всеки един екран, всяка една данна може по лесен начин да бъде експортирана и разпечатана. Данните на екрана могат да бъдат филтрирани по техните характеристики, т.е. може да махнем от екрана материалите, да видим само производимите компоненти. Плановите ордери за производство могат да бъдат пуснати, потвърдени в цехови ордери. Може да се види операциите по
ордера от технологията на изделието. Те могат да бъдат разгледани пак в разширен вид. Конкретно тук, този компонент, който съм избрал, плановия ордер, се състои от 1, 2, 3, 4 операции. Други инструменти на модула, може да се разгледа структурата на избран компонент от екрана, материалите, които го изграждат, компонентите, които го изграждат. Може да бъде проверен баланса на позицията от цеховия ордер, т.е. позицията от плановия ордер, извинявам се, по кои други поръчки и потребности в системата е необходима. Като всяка една от справките на екрана има лесна и бърза възможност за експорт в Excel и експорт в Word. Какво можем да разберем от интерактивната схема за материалите? Пак ще дам разширена визуализация. Това са двата необходими материала за производството на този компонент с съответните разходни норми. Ще го дам и по дни. Може спокойно в задачата да се разгледа и складовите наличности от този материал, къде, в какви количества, съответно са заделени ли или свободни, с информация за това дали тези материали са заделени или свободни. Така. Също така, плана за производство може да бъде разгледан в диаграма на Гант. Сините квадратчета, правоъгълничета са плановите ордери за производство. Също от тук диспетчера може да промени деня за производство на съответния компонент, може да го мести напред, назад във времето, може да променя и продължителността му. Визуализация с свързващи линии, без свързващи линии, сортировки съответно по цехове, по поръчки на информацията, за да бъде удобна и полезна за използване. Освен работа с плановите ордери, диспетчирането им в времето, задачата предоставя възможност и за работа с цехови ордери. Съответно, от тук може да се отчитат и операционни бележки, т.е. там, където производството е организирано с отчет по операции, т.е. информацията коя операция от маршрута на цехови ордери е извършила е важна, или производства, които са организирани само като отчет на материалния поток, т.е. може да се отчете директно само цеховия ордер, като отчета от интерактивната схема директно предизвиква отчет на цеховия ордер, което представлява заприхождаване на произведените компоненти, съответно годни количества и негодни или брак, и изписване на материалите, които са вложени в производството на тези компоненти. Тук до момента разглеждахме работата с една поръчка. Инструмента дава още по-големи възможности, като може да се работи и с планови и цехови ордери. Без оглед на поръчката. Тоест, диспетчера на производството, отговорника на цеха, може да изпълнява всички тези
функции, които аз описах, че могат да се изпълняват с плановите ордери и в режим на работа с всички планови ордери за производство за конкретния цех. В тази визуализация тук в розово са отцветени цехови ордери, такива, които са обезпечени с материали и потвърдени за производство. Сините са планови ордери, предписание от системата за сроковете на производство на необходимите компоненти. Пак за всеки може да се местят във времето, да се променят датите, съответно на плановите ордери. На цеховите това не е позволено, защото те са фиксирани за производство и са част от утвърдения план за производство. Пак наряди по цехови ордер. Конкретно този набор от наряди е за производствени серии на единични бройки. Т.е. ако цехови ордер в поръчката е за 50 бройки, както виждате тук, то производствените наряди са за по една бройка. Т.е. такъв режим на работа е настроен за този номенклатурен номер, така че да се получи задание за производство в цеха за всяка една единична бройка по-отделно. Могат да се разглеждат транзакции по цехови ордери, т.е. изписването на материалите, местенето на материалите, свързани с изпълнението на цеховия ордер. Ето това са функциите, за които ви казах. Отчет чрез операционна бележка, задели по цехов ордер, т.е. материали, които са запазени за изпълнението на този ордер, независимо дали е в цех или в склада. Съответно, диаграма на Гант с плановите и цехови ордери за производство. Схемата в визуализацията в Гант също е интерактивна, може да се променя продължителността на планов ордер, може да се мести във времето. Видяхте как съответно за този цех, в който се изпълнява цеховия ордер, са зададени почивни дни, събота и неделя. Местенето раздели цеховия ордер на изпълнение в първата и в следващата, в предходната и в следващата седмица. Също така, в зависимост от организацията на производство, ако в предприятието се работи с производствени наряди, т.е. с индивидуални задания, които са диспетчирани в времето и по машини, т.е. производство, което работи с производствени наряди, тези производствени наряди могат да бъдат управлявани също така в интерактивен режим. Ето интерактивния режим на работа на нарядите. Тук вече детайлизацията на плана за производство е на ниво вътре в цеха, т.е. технологичните операции са разписани по часове и по минути. В последователността, в която сме определили да става това чрез параметрите на мест планиране. Съответно, тук също могат да бъдат размествани съобразно
обстоятелства, които са възникнали в последния момент. Т.е. планирано е за производство, но нещо възпрепятства изпълнението в планирания срок на производствения наряд и той трябва да бъде разместен по друго време. Пак възможности за експорт и печат на всички справки, визуализация на последователността от производствени наряди в диаграма на Гант, по поръчки, по работни места. Ето тази конкретна диаграма е дори с анализ на натовареността на работните места спрямо диспетчирането на производствените наряди на тях.